Нали ще ходиш до банката? Изхвърли бокука и ми купи нещо сладко. Не. Благодаря. Не. Вземи плодове за фреш. Не. 10 кг. Не. Вземи две води. Не. По 10 литра. Не. Купи препарат за муха и се напръскай. Шш! В банката съм. Спести повече време за любимите неща. Отваряме нов офис на ЦКБ, където си поискаш. ЦКБ Mobile. Важният си ти. На всички мобилни устройства.